зависи от думите на неговия любим пратеник Мухаммад алейхи салату вассалам. Мухаммад алейхи салату вассалам, който беше изпратен с ясно послание. Послание, с което бяха изпратени и пратениците, които бяха преди него. А именно с думите Ла илаха илlallah. Мухаммад алейхи салату вассалам е Аллахов пратеник, Аллахов пейгамбер и последният от пратениците. Мухаммад алейхи салату вассалам беше и остана най-любимото създание на Аллах субханаху ва та'аля и докато свят светува, ще бъде най-известната и най-влиятелната личност в историята на човечеството. Когато Аллах субханаху ва та'аля изпрати Мухаммад алейхи салату вассалам и когато беше провъзгласен за пейгамбер, когато беше натоварен с мисията да разпространи исляма в град Мекка, по това време в град Мекка или жителите на град Мекка бяха идолопоклонници. Служиха на идоли, страшно много беше разпространен разврата, убийствата, алкохолизма, идолопоклонничеството, както казахме. Или с други думи, обществото, в което беше изпратен Мухаммад алейхи салату вассалам, беше морално пропаднало. И затова Аллах субханаху ва та'аля изпрати този пратеник, този пейгамбер. И Аллах субханаху ва та'аля лично се ангажира с задачата да го възпитва, да го научи на морал. И това беше Мухаммад алейхи салату вассалам, който беше притежател на велик нрав. И Мухаммад алейхи салату вассалам трябва да бъде човека, трябва да бъде личността, която трябва да следваме и на която да се опитваме да подражаваме, докато сме живи. Защото казва Раббuna субханаху ва та'аля в Коран Керим, бисмиллахир рахманир рахим: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Пратеникът на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям е прекрасен образец за вас, за всеки, който се надява на Аллах на сетния ден и често споменава Аллах. В друг аят казва Аллах субханаху ва та'аля, бисмиллахир рахманир рахим: وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. И наистина ти, о Мухаммад, си притежател на велик нрав. Значи Мухаммад алейхи салату вассалам беше притежател на велик нрав. Първото нещо, след като Мухаммад алейхи салату вассалам започна да призовава хората към исляма, започна да призовава хората към ла илаха илlallah, първото нещо, към което той се целеше да направи алейхи салату вассалам, това беше морал. Да научи хората на морал. Защото, брати и сестри, в едно общество, ако няма морал, това означава, че в това общество няма страх от Аллах, това означава, че в това общество няма подчинение и покорност към Аллах субханаху ва та'аля. Враговете на исляма и най-вече днес се опитват да ударят мюсюлманите точно там, да им вземат морал. На един мюсюлманин в едната ръка да му дадат ракията, шишата, в другата ръка да му дадат жената и да му пуснат музиката и го оставят, и той ще се погуби морално. И най-вече забележете, в днешно време враговете на исляма се опитват да развалят мюсюлманка. Жената мюсюлманка. Защо? Защото жената мюсюлманка
представлява половината от обществото и възпитателка на останалата половина. Жената е половината от обществото и възпитателка на останалата половина. Ние като малки, кой ни е възпитал? Нашите майки. Нашите майки. И ако враговете на исляма успеят да развалят жената, да я провалят, това означава, че са провалили цялото общество. Защото тази мюсюлманка украдуя като се ожени и като има дете, няма как да даде на това дете нещо, което го няма. Става въпрос за морал. Затова, скъпи братя и сестри, половината или една трета от нашата религия е морал. Морал и отношение. В това отношение прекрасен пример за нас е Мухаммад алейхи салату вассалам. По времето на пейгамбера много от неговите сахабета бяха запитвани какво представлява морал на пейгамбера. В един хадис عن أنس رضي الله عنه قال أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. أنس رضي الله عنه казал, Мухаммад алейхи салату вассалам беше най-добрият измежду хората, отличаващ се със своя морал. Мухаммад алейхи салату вассалам беше най-добрият измежду хората, отличаващ се с неговия морал. Къде са предадени от Бухари, Муслим, Абу Дауд и Тирмизи. В друг хадис казва алейхи салату вассалам, една от сахабиите ради Аллаху анха, която се казва Сафия бинти Хай, ради Аллаху анха, قالت ما رأيت أحسن خلقا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Не съм виждала по-прекрасно създание от Мухаммад алейхи салату вассалам. В друг хадис, عن عائشة رضي الله عنها لما سئلت عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم. Когато Айша ради Аллаху анха, съпругата на пейгамбера, беше запитана за характера на пейгамбера алейхи салату вассалам, قالت, тя рече, كان خلقه القرآن. Неговият характер беше Куран керим. Това беше характера на Мухаммад алейхи салату вассалам. Когато бедуините от пустинята идваха и искаха да видят какво представлява Коран, какво правяха сахабетата, знаете ли? Показваха се един на друг и казваха, ето го живия, движещият се Коран. Защо? Защото както пейгамбера алейхи салату вассалам, така и неговите сахабета бяха хората, които живееха съобразно повелите на Коран. Те бяха живият Коран, сахабетата на пейгамбера алейхи салату вассалам. Сега искам да спомена някои от качествата на пейгамбера алейхи салату вассалам. От благородните качества. Първото качество, това е праведност. Мухаммад алейхи салату вассалам още преди исляма беше известен в обществото като най-праведният човек. Най-праведният и човека, на който най-много му се имаше доверие. Или Мухаммад алейхи салату вассалам още преди исляма беше известен в обществото с прозвището Садикул Амин. Садик, това е човек, който е правдив, никога не лъже. А думичката Амин е човек, на който може да му се има доверие. Това беше пейгамбер алейхи салату вассалам. Казва Раббuna субханаху ва та'аля в Коран керим относно правдивостта: Я айюхаллазина аману иттақуллаха ва куну ма'ас-садиқин. О вярващи, бойте се от Аллах и бъдете с правдивите. В хадис пейгамбер алейхи салату вассалам ни известява следното: гарантирате ли 6 неща, аз ще ви гарантирам дженнет.
гарантирайте ми 6 неща, аз ще ви гарантирам дженнет. Първо, бъдете правдиви, когато говорите. Бъдете правдиви, когато говорите, т.е. не лъжете. Защото противоположната думичка на праведност е лъжа. А относно лъжата, Пейгамбер алейхи салату вассалам обръщаше много внимание. Един ден той беше запитан следното: Я Расулаллах, един човек може ли да пие алкохол? Мюсюлманин. Пейгамбер е казал, шейтан може да го подлажи и да извърши това нещо. Възможно е. Задават му втори въпрос: Я Расулаллах, един мюсюлманин може ли да направи прелюбодеяние? Казал, да, шейтана може да го подлажи и да направи това нещо. Задават му трети въпрос: Я Расулаллах, един мюсюлманин лъжи ли? Той казал, не. Мюсюлманинът не лъжи. Това, скъпи братя и сестри, първото нещо, бъдете правдиви, когато говорите. Ако искате дженнет, Пейгамбер алейхи салату вассалам ни гарантира дженнета при положение, ако ние гарантираме тези 6 неща. Второ, изпълнявайте обещаното. Трето, спазвайте повереното. Тези 3 качества, които се споменават в първите 3 точки, обхващат прозвището на Пейгамбер алейхи салату вассалам, което прозвище той беше известен още преди исляма, Садикул Амин. Правдивият, човек, който никога не е лъгал и човек, на когото е могло да му се има доверие и човек, който винаги е изпълнявал и спазвал обещания. Четвъртото нещо. Предпазвайте половите си органи от харам. И несъмнено в друг хадис казва Пейгамбер алейхи салату вассалам: гарантирайте ми опазването на 2 неща, аз ще ви гарантирам дженнет. Гарантирайте ми опазването на това, което ви е между зъбите и това, което ви е между краката, аз ви гарантирам дженнет. Тоест половите органи и езика. Тези 2 органа в днешния ден, в съдния ден ще вкарат най-много хора в джехенема. Езика. Специално да обърнем най-много внимание на езика. Езика е една благодат, която Аллах субханаху ва та'аля дал на хората. Езика може да го използваш за печелене на себе, като споменаваш Аллах, четеш Коран, правиш зикир на него, говориш добри думи. Но в същото време езика може да го използва човек и за харам. Да псува, да клевети, да одумва, да лъже. Вижте, това е езика. Затова казва алейхи салату вассалам: ако го опазите, нали, аз ви гарантирам дженнет. И несъмнено Пейгамбер алейхи салату вассалам